края на годината. Поглед отправяме към изминалите 12 месеца и какво най-много ни е развълнувало през годината. Това можем да разберем, като погледнем кои са въпросите и темите, на чиито отговори най-често търсим в интернет. Да, през 2022 година хората са търсили най-различни неща. От това колко струва едно прасе, през войната в Украина, до популярни личности като Владимир Путин, президентът на Русия, Елена Бориславова, говорител на кабинета на премиера Кирил Петков, знаете, предишното правителство. Какво се крие зад поведението на хората? Ще говорим сега с пиар-експертът Пепи Димитрова. Очакваме при нас да се присъедини и психологът Ина Димитрова. Добре, така, да започнем сега. Какво ни показват тези търсения на хората в социалните мрежи и по-конкретно в най-голямата търсачка Google? Сега, първо да кажем, че какво питаш Google, каквото не знаеш. Това е добра отправна точка, защото какво се оказва? Оказва се, че преди Путин, за съжаление, да направи война в Европа, нещо, което беше немислимо преди една година, крайна сметка, малка част от българите явно са знаели за него достатъчно и сега те са проверявали отново и отново. При търсенето на Путин, разбира се, се търси кой е Путин, какъв е Путин и всякакви други такива неща, докато търсенето при Симона Радева, ако не ме лъже паметта, и при Лена Бориславова обаче е търсене на, може да предположите, на имиджис. Така че, всъщност хората са искали да видят как Лена Бориславова изглежда и как Симона изглежда. Тук има много тема за психолога, така че се надявам да дойде Ина и да обясни защо е този голям интерес. Не е толкова към коя е тя. Никой към не искал самата да... личност е по-скоро визуално. Никой не е искал изглежда. Да провери магистърската теза на Лена Бориславова или нейните изказвания, или адвокатските и тези. Всички са искали да видят как изглежда. При Симона Радева това е още по-експонирано. Как го разбираме? Много лесно. То си има автоматизации в Google, които го показват. Между другото, тези данни могат и месечно да бъдат наблюдавани. Просто в момента те ни представиха класацията за годината. Така че за мен тук е по-скоро това човешко любопитство, свързано е с не толкова с политиката и при Лена Бориславова, да не кажа при Симона Радева, защото помислете си, търсенето на Симона е свързано с един много тежък инцидент, с голям обществен проблем, но хората не са се интересували нито от правната му страна, нито дори толкова от законовата, колкото това любопитно нещо, как пък тази какво жена изглежда. Какво излиза наистина, че се интересува повече от тези любопитни факти, да кажем по-пикантните, които да, са, отколкото всъщност в търсенето, което е много устойчиво при нас от години, как се прави шкембе, това е логично. Да имаме това любопитство всеки път отново и отново, да сме забравили колко точно мляко се слага, то в обществените теми за мен е малко притеснително, защото това означава, че много повърхностно се гледа на проблемите и можехме много други по-важни неща да питаме Google през тая година. Помислете си през колко съществени кризи минахме. Ние нямаме търсене какво е еврозоната. Едно нещо, което ни предстои в на всички нас. А и въпреки, че сме разделени. Да. Нямаме Шенген. Защо не казвам за ОИСР, което е една организация, към която също се стремим. Почти не питаме какво се случва извън нас. Помислете класацията. Ние нямаме търсене и питане, да не кажа за някъде по света, но ние нямаме много дори за Европа. Единствено за Украина има там, което но това е може друго, би най-логичното. Съвсем логично е. Нали? Това е горещата тема и тук няма нищо, което да ни изненадва, но генерално нямаме любопитство. И помислете, много малко от търсенията всъщност са съществени и ще имат отражения върху нашия живот. Дългосрочен план, пак казвам, изключвам войната. Путин, Украина, тези ключови думи, разбира се, това беше огромен шок. Какво си го обясняваме това? Това търсене, което българите проявяват в интернет? Можем да бъдем мили към сънародниците си и да си кажем, че в крайна сметка хората работят активно, имат лични проблеми, които държат и когато седнат в интернет, те все още с нагласата повече там да търсят забавление. Което го виждаме и по разнообразие. Не толкова съществена дълбока информираност. Сега тук става въпроса къде и как те се информират за дълбоките теми. И ако трябва да отговорим,
може би го правят през медиите, т.е. през класическите медии, то за съжаление трябва да върнем обратно и в класическите медии рядко има задълбочени разговори с изключение, нали, на такива чисто публицистични предавания. Освен това, вие много добре знаете вече и класическите медии много повече излизат като резултати, търсения. Аз съм сигурна, че вашите видеа, записите се гледат също срещу търсения в Google, но човек трябва да търси ключови думи, които да изпратят при вас. А с тези търсения обикновено виждаме само клюки. Вие сте PR експерт. Можем ли да търсим някакъв PR ход в това, което виждаме при търсенето? Ето примера с как се гласува с машина. Понеже много се говореше през годината колко е трудно, как възрастните хора няма да се оправят с машините, да гласуват. Има ли някаква PR стратегия? Много се зарадвах, че хората са търсили как се гласува с машина през тази година. Защо? Защото емблематичен пример за Google търсене, което идва постфактум, е това как Великобритания търсенето какво е Brexit стигна до висоти, след като те гласуваха за Brexit. Това беше шокиращо. Оказа се, че преди да направят своя избор, голяма част от британците не са знаели какво е Brexit. И едва когато го приеха под вече, как се казва, предсвършен факт, те започнаха да питат Google какво е Brexit. Това беше шокиращо. Когато нас ни приемат в Шенген и ние тогава ще започнем да питаме. Най-вероятно ще питаме какво е Шенген и между другото по отношение на Шенген шокираща за мен статистика. Една трета от българите не искат да влизаме в Шенген. Може би не знаят какво те е, не разбират. Знаят какво е. И някой трябва да им го обясни. Затова и ние правим разговори, да, в студиото. Те всъщност, когато не знаят, но и никой не им казва, т.е. никой не ги насочва към това да попитат. И те остават на полето на това, какви красиви снимки имаме на популярни жени и как се правим осъкава. Но при нас е същото. Ние от 2021 година можем да гласуваме с машина, смесено започнахме да гласуваме и чак 22-а в края виждаме, че хората търсят как се гласува с машина, когато на последните избори вече беше задължително навсякъде. И когато сега още повече се отвори темата. Вижте, с обсъжданията в парламента за изборния кодекс. Нека обаче за това не ги съдим. Как се гласува с машина е същото, като как се прави шкембе. Аз не съм, т.е. какво ни научи Google през последните 10 години в живота ни? Има техническа информация, която не е необходимо да запомням стъпка по стъпка, защото Google винаги ще ми я даде. И заради това, това е голям проблем на образованието в момента. Децата не са мотивирани да запомнят факти. И моят 13-годишен син постоянно казва, защо трябва да назубря това, като мога да питам Google? Не е ли по-логично да търся връзките между нещата? И това е хубава посока на мислене. Затова аз мисля, че е страхотно, защото те не питат какво е машина, те не питат какво е гласуване. Те питат как да гласувам с машина. Забравили се от предния път? Аз всъщност да ви кажа, също бях забравила. Точно през колко стъпки се преминава, къде точно се натиска. Да, може да го прочетеш на екрана, но хората, ако изпитват малко повече стрес, е добре да отидат подготвени. И всъщност това търсене за мен е супер позитивно. Не можем да не погледнем така малко по-забавните неща от какво търсят хората, като колко струва. Колко струва 1 грам злато, колко струва едно щраусово яйце, колко струва антигенен тест, една крава, едно прасе. Пак значи, практически колко въпрос. Струва антигенен тест? Сигурно всички сме питали в един момент, може би не през 2022. Съвсем дай Боже, изобщо да забравим колко струва един антигенен тест. Сега какво бяха другите? Забравих. Но... Щраусово яйце, колко струва 1 грам злато? Значи 1 грам прасе, злато, една крава. 1 грам злато, аз имам също активно участие в тази статистика. Аз време на време питам колко струва. Щраусово яйце скоро не съм питала. Може би около Великден хората са задавали този въпрос. Забавни са, но знаете ли за мен какво е? Извинявам се. Много ми хареса колко струва една крава, защото много се говори напоследък за здравословно хранене и за тоест, осигуряване на храна от най-близката локация. Вие знаете, хората се кооперират, за да може да имат хубаво месо и хубава храна. Да си купят в блока една крава, да си... Точно, ами те не си я купуват в блока, но по принцип се кооперират. Купуват си една крава, там хората им разфасоват, подготвят и те с усещането, че дадат качествена храна. И това коопериране и локално хранене, аз съм голям почитател и много ме зарадва тази статистика. Сега чак крава, аз очаквах между другото прасе или овца, по-така ми се струват като размер, но
хубаво. Преди малко споменахте, че все повече, както казахте и вашия син казва, сега по-лесно ми е, ще потърся в Google, за да разбера какво. Не е ли вече прекалено наистина лесно и това не ни ли обърква още повече, че имаме само на един клик разстояние, можем да напишем какво търсим в Google, а не да направим едно по-задълбочено проучване, малко повече информация да придобием от, така да кажем, и по-достоверни източници на информация. Той Google има всякакви източници на информация. Ако сме се научили как да търсим и как да намираме, това е страхотно. Всъщност, какво ни помагат технологиите? Те ни помагат да се освободим от, така да се каже, автоматизираната излишната работа за мозъка. И можем да отделим и време, и така и мозъчни функции, за да анализираме. Това е питам супер, защото всичко вече е на един клик разстояние. Ма това е хубаво, че е на един клик разстояние. Въпросът е дали ние оставаме на този един клик, повърхностно разглеждаме снимки, цъкаме видеа и минаваме нататък без никакво осъзнаване, или получаваме бързо и лесно фактите, върху които вече правим анализ, който си е само наш. Може да бъде, хайде имаме, разбира се, машин лърнинг вече, artificial intelligence, много по-сложни неща, но това богатство на човека да може да си разглежда хипотези е нещо, в което личната можем да отделим много стигаме, повече да. Време. Личната преценка виждаме на хората. Те задават, за съжаление, не твърде задълбочени въпроси. И казваме добро утро. Добро утро на Инна Иванова. Здравейте, радваме се, че сте при нас. Добро утро, много ми приятно, благодаря за поканата. Директно ви вкарваме в темата. От психологична гледна точка, какво ни показват всички тези търсения? Ето, виждаме търсенето на Владимир Путин, на Лена Бориславова като основни личности, които сме търсили в Google през година. Госпожа Димитрова каза, че особено за дамите сме ги търсили повече като изображения. Лена Бориславова, Симона Радева. Значи сме търсили нещо, което конкретно сме искали да видим. Което в крайна сметка е станало популярно и разбудило духовете. Какво може да направим като психопрофил на хората? Какво ни показва това търсене? То е една статистика за цялата година. Търсим известни личности, как се прави шкембе чорба, колко струва една крава. Какво го интересува българин? Ами, забелязваме няколко неща. На заден план бяха изборите останали, въпреки че са, разбира се, сред топ 10. Има неща, които било то клюки или нещо друго, ни вълнува повече. Може би търсим бягство от реалността по този начин, но самата реалност не искаме много да се сблъскаме с нея. Другата реалност, с която се сблъскваме принудително, е това, че трябва да се спестява. И от тази гледна точка хората започват да търсят все повече и повече причината за някакво ценообразуване, как да направят по-добра покупка, така че в крайна сметка максимално да могат да се вместят в техния бюджет. Повече практически ли са въпросите за това какво ни вълнува, как да гласувам с машина, колко струва антигенен тест? Това си говорихме до сега в разговора, че повече гледаме лично за себе си, не толкова неща като какво е Шенген, какво е еврозоната, нещо, което ни засяга лично, а повече да си реша казуса в момента, който е. Ами това е доста нормално, като започнем с това, че когато основните нужди на човек от типа на храна, подслон, не са сигурни и той няма възможност да мисли за неща, които са свързани било то с личностно израстване или с израстване на обществото. И в момента, за съжаление, поради икономическата ситуация, хората и психологически, и по всякакъв друг начин са фокусирани в това да оцеляват, да могат да си платят сметките, как ще се справят с високите сметки, например, за отопление и така нататък. И просто тези неща ни вкарват в суровата реалност и всичко останало вече е субективно, далечно и не се припознаваме в него. Генерално... Не съм песимист обаче. Вижте търсенията им. Почти няма как се образува цената на тока. Вижте, че няма. Темата за газа беше водеща в медиите и в говоренето на политиците толкова месеци. Почти нямаме търсене, свързано с цената на газа. Но за пенсията има. Да, колко ще бъде пенсията, може би едно от също най-търсените. Но това е пак в личен аспект, защото колко ще ми бъде заплатата, всеки би попитал, но обикновено пита шефа си, а не Google, защото Google не може да му каже, докато пенсията е нещо, което се формира на базата на закон и е нормално хората да го търсят. Генерално всички тези търсения, които сме правили в Google, какво ни показва за интересите на българина? Хляб и зрелища. Това основните е неща. Как да се нахраним и как да се разсеем от това, което не ни харесва в ежедневието. Това може да обобщим така съвсем грубо, като ги погледнем. Интересува ли го българина
къде живее, как живее и чисто защо живее по този начин. Защото няма търсене за изборите, сама казахте, толкова много. Кои са хората, които ни управляват? Не се търси примерно премиерите, които са били досега, а се търси говорителя на правителството. Има Кирил Петков в топ 5, но това е според мен пак е свързано с едно видео между Лена Борисова и Кирил Петков. Просто търсенето е било двойно и Google ги разбива тези неща. Полината правена на хляб и зрелища. Повече зрелища и вижте, че почти нямаме въпроса защо. То детски въпрос защо, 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 защо газа торва толкова, защо ми е такава сметката. Няма такива питания. Което за мен обаче означава и някакво примирение с реалността. Тоест реалността е такава и аз трябва да реагирам на нея така както аз успея и обикновено успявам на полето на клюките. Госпожо Иванова, вие сте, така да кажа, много силна в анализа на поведението на хората, на политиците. Ето сега пример. Имаме нов кандидат за министър-председател, професор Николай Габровски. Успяхте ли да видите неговото поведение? Какво ви казва? Начина му на държание, лекаре? Не съм наистина навлизала толкова много в неговия образ. Бих искала само да върна малко назад по повод на липсата на желание на българина да се интересува от билото от политическите фигури, билото от изборите, билото от средата, в която съществуваме и евентуално може да и влияем. Усеща се много силно в българина тази заучена безпомощност. Тоест, независимо какво се случва, ние считаме, че дори да направим нещо, то няма да повлияе. И това съответно е много тъжно като перспектива, защото най-малкото изборите миналите ни показаха липсата на вяра в институцията, може би заради липсата на желанието на хората да отидат в крайна сметка, да дадат гласа си за когото и да е било без значение, да покажат някаква гражданска позиция, под каквато и да е форма, да е осмислена. Също така, но по-скоро оставяме нещата, знаеме си, че е зле и. Добре, на какво се дължи това? Наистина, ние много често си повтаряме и си казваме, от мен не зависи, от нас не зависи, ние сега каквото и да направим, в крайна сметка няма да променим абсолютно нищо. Ами много може да са факторите за това състояние, в което вярваме, че в крайна сметка не може да повлияем. За съжаление, всъщност, не за съжаление, за радост не е така, тъй като обикновено политиците, техните решения. Действия като цяло е грешно да се смята, че те са извън мнението на хората. В момента виждаме, че не е така. В момента, в който има малко по-силна гражданска реакция и позиция по някоя тема, независимо каква е тя, независимо дали е загубено детенце, дали е несъгласие с цените, дали е някаква връзка на нашата държава в световен мащаб, нещо да се случва като конфликт. Ако хората са достатъчно гласни и показват, че имат мнение, съответно политиците ще се съобразяват с него. Но колкото повече ние вярваме, че е обратно, че ние трябва да се съобразяваме. Ние оставаме в една позиция на хем не искаш да избереш, хем не си доволен от това, което е избрано. Като пиар стратегия ли е всичко това, за което си говорим, госпожо Димитрова? Някак си хляб и зрелища, от друга страна не виждаме някакви основни неща, нищо не зависи от нас. И няма ли някой, който може да бъде виновен за това? Сякаш тъжната истина е, че обикновено нещо, което ни се струва толкова особено негативните неща, неприятно в обществен план, си мислим, че е нечия стратегия. Накрая се оказва, че обикновено стечение на обстоятелствата, продиктувано от недостатъчно усилия от една или друга страна. За съжаление казвам, през последната година видяхме малко реални усилия в нашата политическа класа да направят неща. От една страна обществото, което изпитва примирение, но пък до голяма степен и политиците, които доста лежерно, да не кажа и мудно и неамбициозно се отнасят и към проблемите, дори и към това да достигнат до властта, което ни поставя в тази ситуация да се спасяваме, търсейки по-забавни неща в Google. Добре, много ви благодарим за този разговор.